Здравейте хора, от 2 дни няма клип. И с това много се извинявам. И представят ви три нови клипа. Единия. Ще си правя косата, че съм неподготвен. В един клип ще наблюдаваме нещо като съдбина кръстопът или скандал по-точно. Ще го кръстя съдбина кръстопът в скандал, където там се караме с малки лапите и майката, първо майката, преди да започна да снимам, защото аз снимах и те видях и аз трябваше да спря клипа набързо и да покажа, че не съм снимал. И тя майката много не се отваря. Просто да й кажа, много се отваря пред нас. Идва майката на един мой приятел, където живее, където тяхната, как им беше, хазяйка. И като им каза, ти какво викаш, бе? Аз вече чух, че викаш на моите дете и нейните приятели. Тя, не, нищо не направи. Просто децата ми нещо, без да искаха се дразних. Ама пред нас, имате късмет, че майка ви дойде, иначе къв бой щеш да падне, като бащата дойде, той ще ви научи малки лапета. И казахме, кой ще научи, бе? И тя, пред майките, излете, пред нас. Тъпа му работа. В другия клип ми падна батерията на тела. И трети клипа ги снимах в един ден. В другия клип ми падна батерията и ни казах, чао хора, ще видим следващото видео, където целихме с прашки. Където първо ще кача, където сме в една детска градина с моя приятел. И после ще кача, където нали, тогава намерихме прашката, после целихме едни пранета на руските блокове. И така ги наричам, защото са построени от руснаци, ако не знаете. Аз съм от Варна, добре, и така после за скандала. И добре хора, какво друго да кажа? Q&A скоро ще имам, не знам откъде да питам откъде е въпрос. Да ми пишете въпроса в коментарите, просто аз ще ги чета. И да, това беше за клипа хора. Ще се видим в следващото видео, което ще бъде качено след няколко минути и чао!